По какво да разпознаем, че човекът не е това, което се представя? На първо място, приятели, по неговите очи. Гледайте се дълбоко в очите на хората. И ако вие можете да ги четете, да прониквате вътре в тях, да достигате до душата на човекът, то означава, че той е наистина с чисти намерения пред вас. Ако неговите очи имат преграда, те са мътни, те са тъмни и вие не можете да достигате до дълбочина, означава, че на този човек не му е читава работата. Очите са огледал на душата. Вторият много важен признак, изключително важен, е гласът на човека. Този, който има фалцетен глас, говори по-високо, търси думите, не може да борави с тях, беден му е реченика. Той не вярва на това, което казва. Той не е способен да ви поведе по пътя, защото душата му е нечиста, защото този човек не е пълен с любов, той не е пълен с вяра. Той не може да пуска ненужните неща, той не може да заражда идеи. Сега ще ви дам един пример. Изречение, в което аз вярвам и изречение, в което аз твърдо не вярвам. Аз вярвам, че любовта съществува. Има я. Ето изречение, в което аз вярвам. Сега ще ви кажа нещо, което е лъжовно, измамно. Аз вярвам, че нищо не се разплаща в този свят. Познахте ли на кое вярвам и на кое не вярвам? Слушайте гласът на хората. Те не могат да го преправят, защото той също идва от душата. Поздрави от мен, Росица Гергова.